Саша. Саша нарисува нещо на земята, просто за да ви обясним светилището как е било направено. Имаме една малка стая, вътрешния квадрат, който виждате. Около него за задните, дето не виждате, рисува в този едно два правоъгълника, един в друг. So the most important or interesting what I would like to tell you about the Sanke Chores, we know, we believe that it starts from the Sanke Chores. So must be this place, the oldest place. But the walls, these walls, it's younger this walls. Why? Because Alexander the Great, he sent his brother to Luxor to South here, and he finds that this place totally destroyed, then he rebuilt it again. These walls, older than these walls, 1500 years. Значи, както обяснявахме, както обяснявахме до сега, нали, всеки следващ, който идва, си е достроявал и построявал нещо. В един момент, 332 година, пристига Александър Велики, праща брат си надолу да строи от негово име и за него. Брат му, когато пристига тук, вижда, че светилището е разрушено. И сега какво се получава? Вътре, като влезете, ще видите, че има едно светилище и на половин метър от стените страничните има като коридорчи и втори външни стени. Логиката би била, че външните стени са по-новите, нали? Идва и строи отвънка по-голямото. Но поне е видял брата на Александър Велики, че се е разрушено светилището, решава отвътре да направи светилището на Александър Велики. И сега всъщност вътрешните стени, сравнени с външните, имат 1000 години разлика като старост. So right now, if you look to the entrance here, you will find so damaged painting figures. They call them that they are the four apostles. Evangelists. This is one of the most earlier pictures what they make it here in Egypt. Even there, if you look, you will find Tani Vichera. Tani Vichera? Yeah. Tani Vichera. Tani Vichera. Yeah. This is what we studied like this. But finally, not finally, there is another theory, says what? No, this is belonging to the Roman, and they just representing themselves here. It have no relation totally with the Christians Coptic here in Egypt. Значи, двете интересни неща от християните, едното точно над входа на светилището, че видите, само силуетите горе са останали, но се вярва, че това е най-старата рисунка на четирите апостола. Де се вярва, това е почти доказано си. До миналата година се вярваше рисунката във ъгъла, че е най-старата тайна вечеря рисувана. Но сега новите открития или новата теория и изследвания караха малко съмнение, че може би това е изображение на римляни, които нямат никаква религия или още не са похристиянчени, как седат с християни. Тъй, че всеки вярва в каквото му се види по-близка тази картинка. So during the time of Muhammad Ali, the country it was open for the foreigners to make exhibition here in Egypt. A lot of French, a lot of English, a lot of Italian came here to Egypt to dig it and they found a lot of stuff. Then they started to make restoration in our temple. But unfortunately, one of them, he make restoration here in this temple. Значи, дайте да обърнем за една секунда назад по времето. Нашите събрати и братовчеди, италианците, които още не са били научили как е човешкото тяло. Може да видите кръка в коя посока е. Още по-готиното. Ето е тук с първо най-отгоре. Това е картуш. Сурбеци или папката са долу главата. Това е знак и тук диска с ключа на живота. Това е както това е божествения знак. И че няма как. Не е само да е най-отдолу на картуша, ами да... Може би си имали първи антихрист. Може би това е първото нещо. Предпожелаваме ви приятна разходка. В 2:30 ще се видиме. Някои неща пак ми ги спестили.